А сега поглеждаме към едно постижение. Първата в света автономна хранилка и поилка за животни с изкуствен интелект вече е факт. Нейни автори са ученици от Добрич. Петромира Кирчева ще ни разкаже сега. Идеята за хранилка и поилка се ражда в клуба по роботика към училище Любен Каравелов в Добрич. Видяхме, че в нашия регион има доста бездомни животни. Първо тръгнахме с тази мисъл, че ще направим този проект за тях. Но проучихме в интернет, че в света има 8 милиарда души, хора, от които 1 милиард имат домашни животни. Ние се насочваме към 10% от тези 1 милиард домашни любимци, които са близо 100 милиона. Така, освен за бездомните животни, може да се използва и за домашните любимци. А това, което отличава от останалите хранилки, е, че с помощта на изкуствения интелект, но обучен от самите ученици, разпознава и животните. Ако имате, например, куче и котка в своя дом, кучето ще яде своята храна, котката ще яде своята храна. Ако имате, например, 2 котки, но едната е болна и трябва да консумира друга храна, хранилката отново се справя и с това предизвикателство. Тук влиза ролята на изкуствения интелект, който сме обучили ние сами. Направили сме 360 градусови снимки на всяко едно животно, понеже не можем да използваме истински такива живи в едно помещение, понеже е демонстрация. Сме направили собствено ръчен модел, който ще ни спомогне да обучим хранилката. Интересно са няколко в света, които имат изкуствен интелект, но тази е единствената, която реагира, когато разпознае конкретен субект. Ако в едно помещение има тези две животинища, кучето и котката, хранилката е обучена да дава храна само на котето. Всеки път, когато кучето се доближи до нея, тя всеки път ще затваря вратата за него. Освен храна, изобретението автоматично пуска и вода. Може би най-трудното от към техническата част беше като цяло обучаването на изкуствен интелект и преправата на проекта от Arduino към Raspberry именно заради него. Хранилката може да се използва дори и в големи ферми. Единственото, което ще трябва да се промени е самата форма на хранилката, в зависимост от животните, които ще я употребяват. Ако пък е навън, хранилката ще се захранва от слънчев панел. Благодарение на ултразвукови сензори, системата следи за нивото на храна и вода в нея. Училището вече е започнало процедура за патентоване на хранилката и поилката, дело на учениците. За тази сутрин от Добрич, Петромира Кирчева.